Съдът запорира имущество на Ценко Чоков в размер на 3 милиона и 200 хиляди лева. Това се случи само седмица, след като бившият кмет на Галиче беше пуснат под домашен арест, за да се лекува. Искането е на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобито имущество във връзка с повдигнатото му обвинение в лихварство. Блокирани са имоти, апартаменти и автомобили на Чоков, синовете му Спас и Мартин и съпругата му Цветелина. Общо 153 са запорираните имоти и земеделски земи на семейството. С произнасянето на съда са наложени обезпечителни мерки и цялото установено имущество е запорирано.